Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на честотите на радио България On Air в цялата страна. Вижте кои са темите в предаването днес. Идеята за 4-дневна работна седмица отново е на дневен ред. Синдикати, работодатели и работници в спор за ползите и недостатъците. И още рекордни горещини и проливни дъждове с градушки. Какви са причините за климатичните крайности? Темите в предаването и днес може да коментирате на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Първата тема в предаването днес е свързана с една стара идея за 4-дневна работна седмица, която отново излезе на дневен ред. Работодатели, синдикати, икономисти и най-вече работници спорят кой ще има ползи от такава промяна. Големият въпрос обаче са парите. В дискусията тази вечер мои гости са Жасмина Сара Иванова и Георги Първанов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Възможно ли е към днешна дата изобщо да се говори за такава промяна в България, която да регламентира законово 4-дневна работна седмица? Винаги е добре, когато се провокира разговор, който е свързан с необходими промени в трудовото законодателство, с това какво, от какво имат нужда страните по трудовото правоотношение и работодателите, и работещите. Така че повдигането отново на въпроса за 4-дневната работна седмица е от полза за всички. Въпросът е, че подобна тема следва да бъде разглеждана от много гледни точки. Тя не е еднозначна и в нея се преплитат множество въпроси. На първо място, разбира се, това е какво искаме всички ние като работещи, но от друга страна, теми като осигурителното право, това какви промени са необходими в трудовото законодателство, необходими ли са, не са ли необходими. Икономическите измерения не следва да бъдат пренебрегвани. Кой ще има най-голяма полза от въвеждането на 4-дневна работна седмица? И ясно е, тук правим уточнението, че такава промяна не може да важи за всички. И работещите, и работодателите, поне гледайки най-светлия пример в тази посока Исландия, там беше направен експеримент с 2500 държавни служители и резултата е много-много впечатляващ. Огромен ръст на мотивацията, много голям спад на стреса на хората и работодателите, и самите хора бяха много доволни. Има ли обаче ситуация, в която загубите биха били повече от ползите? Първо, всяка една държава има свое традиционно трудово право. Не случайно, когато говорим за трудово право, много повече говорим за една координация, дори и в рамките на Европейския съюз, а не толкова за унификация. Защото всеки един от нас носи специфики, които малко или много се отразяват върху всички тези отношения. Ако говорим за кого биха били ползите и за кого биха били загубите, пак отговорът не е еднозначен. От една страна, всеки един работодател има интерес неговите работещи да бъдат мотивирани. Но тук възниква и другия въпрос. Дали производителността, ако работят 4 дни седмично, би била същата, ако работят 5 дни седмично? И ако производителността на труда не е еднаква за 4 дни и за 5 дни, то тогава няма как да очакваме, че работодателя, дори много да желае, би имал ресурс да внася същите осигуровки, да дава същата заплата на работещите. Обаче тук идва нещото, което и господин Първанов каза. Говорим за качеството на продукта, защото примера, който давате вие в Исландия, говорите за служители в администрацията, които дават по-качествен продукт на среща. Точно, значи как правим баланса между едното и другото? Тук идва голямата разлика. При исландския модел и моето разбиране за 4-дневна седмица и 28 часа работна седмица е да се запази заплащането като за 5-дневна такава. При испанския пример те говорят за запазване на пълната заплата първата година и след това да бъде намалена пропорционално най-вероятно на 4 дни. От тук идва и ефекта икономическия, т.е. дали ще паднат осигуровки, дали ще паднат данъците или ще се запазят на тези нива. Също е важно да се каже, че не за всеки бизнес е възможно да се въведе такава 4-дневна седмица. Въпросът е наистина как намираме баланса, защото в България вече има два такива примера.
Може би трябва да започнем от това, че никъде в трудовото ни законодателство не съществува забрана за подобно работно време. Ако работниците... Няма и ясен текст, който да казва 4-дневна работна седмица. Няма. Нормалната работна седмица, нормалното работно време е 5-дневна работна седмица и 8-часов работен ден. Но тук има едно но. Ако работещите и работодателя се споразумеят помежду си, видят, че това положение е от полза и за двете страни, от полза и за клиентите, от полза и за цялата фирма, няма никаква законова пречка, те да го въведат в своето предприятие, в своята фирма. Но тук, разбира се, множество въпроси могат да възникнат, както и вие споменахте, икономическата страна на въпроса, качеството на продукта, сферите, за които говорим. Защото ако в една държава като Исландия, очевидно има добра практика, държавните служители са успели да въведат подобно работно време и всички да бъдат доволни, то има производства, има сфери, дори и образование, и здравеопазване, където това е много трудно да се постигне. Можем да си представим как, примерно, една детска учителка 4 дни от седмицата преподава на учениците и след това трябва петия ден да бъде различен учител. Дори в тази част от нашия живот това би било трудно постижимо. Има и друг момент. Да кажем, ако работодателя каже, добре, въвеждаме 4-дневна работна седмица, нямам ресурс обаче да запазя същите заплати. Ако, примерно, колегата ми... Да, ако колегата ми е доволен и казва, да, съм съгласен да работя... 4 дни за по-малко пари. Да, примерно това за мен няма да бъде удовлетворяващо. Тоест трябва да се гледа и баланса в самия екип. Всеки един може да иска нещо различно. Точно заради това едно подобно въвеждане не може да бъде еднозначно и е по-добре да бъде оставено на нивото на договаряне, а не толкова на законодателство. Но трябва ли ни ясно разписана регламентация тогава в Кодекса на труда или по-скоро разчитаме, че щом нещо не е забранено, значи то е разрешено. Кодекса на труда ще трябва да се промени. Член 136 и казва, че работната седмица е 5-дневна, така че при всички случаи са необходими промени там. Също така, при сегашното законодателство е възможно да се регламентира такъв начин на работа с по-голяма отпуска, но това е малко е заобикаляне. Нали? Би се получило отпуска от порядъка на 60-70 дена на година. Така че при всички случаи говорим за законодателни промени. Също е важно да се каже, че примера не винаги еднозначно е позитивен. Има един експеримент в Юта, в Щатите, в организация, която се занимава с сферата на услугите, където не се е получило много добро обслужване на клиенти. И това нещо също трябва да се има предвид и е така отразен като неуспешен пример. Интересно е да се каже, че преди 100 години хората са работили 6 дни, 80 до 100 часа на седмица, а сега отиваме на 4 дни и 28 часа. Това е наистина голям прогрес. Може би, защото технологиите ни помагат? Технологиите, COVID-а има отражение при всички случаи, кризата, автоматизацията, която върви. Такъв е пример и с българските фирми от Русия и Варна, които често се цитират. Там с въвеждането на определен софтуер е довело до оптимизация на работните процеси. Лично моето мнение е, че много се говори, много се пише и много се експериментира в тази посока и според мен е въпрос на време да влезе. Сега, правилният модел кой е? Ако кажем 4-дневна работна седмица, за сметка на какво би било това? На по-ниска заплата, на намален годишен отпуск, на съкращение на хора? Все за сметка на нещо ще трябва да бъде или бъркам? Точно заради това, може би, трябва да остане все още 4-дневната работна седмица в сферата на договаряне между двете страни по трудовото правоотношение, между работодателя и работещия, за да няма действително спорове дали един отпуск следва да бъде по-малък за сметка на това, че се работи с един ден по-малко в седмицата. Между другото, аз не мисля, че дори при евентуално въвеждане някой ще намали минималният отпуск, който е по Кодекса на труда 20 дни. Mm-hmm. Не мисля, че ще се отиде по никакъв начин под него, но тук говорим за осигуровките, за здравното осигуряване също така. Си представете в години като настоящите на пандемия,
какво би означавало едно нарушаване на ресурса, който постъпва в здравноосигурителните системи. Също така пенсиите на всички ни важат от вноските, които отиват в системата. Тоест изгодно за работниците, неизгодно за икономиката и за работодателя. Така ли изглежда към днешна дата? По-скоро аз съм съгласен с колежката, че би трябвало това да бъде една опция, да бъде регламентирана ясно в Кодекса на труда и сегашното законодателство, но да има някакъв междинен период, през който да се оценят ефектите, за кои бизнеси може да работи. В никакъв случай не може да се отиде изцяло за всички бизнеси на 4-дневна седмица. Сега, работодателя къде е в този разговор? Защото печеливш 100% е работника. Нали? Това е ясно. С уточненията за осигуровки. Да. Но по-в позицията на губещия ли е работодателя тук? Не, отзивите специално от българския опит са много позитивни от работодателите. Те говорят, че са запазили същите нива на заплащане като 5-дневна седмица, останалите бенефици, даже са вдигнали и бонусите на хората, но че виждат едни много по-мотивирани служители, които имат повече време да инвестират в себе си, да имат баланс между личния и служебния живот. И всъщност не е губещ никакъв случай работодателя. Така е в Исландия, ако приемем там, че държавата е работодател. Исландския модел, ако да приемем, че е правилен. Възможно ли обаче да мислим и за друг модел? 4 дни с по-дълго работно време за сметка на петия, който ще не работи. Много е важно да се спазват междудневните почивки. Нормалното работно време, за което споменах, което е от 5 дни седмично, 8 часа работен ден. Разбира се, тук остава открит въпроса за извънредния труд, но той е малко по-особен. Може после, ако има време, да се спре и на него. Това е установено с оглед на физиологичните нужди на човека. И ако ние нарушим този баланс, много пъти може да се отиде до преуморени работници. И когато говорим за извънредния труд, многократно от Българската стопанска камара, сме отправили искане да бъде премахната абсолютната забрана на извънредния труд, която съществува по българското законодателство. Първо е казано, то е забранен и след това се дават едни изключения. Кога е допустим. Много пъти в днешно време хората решават, че доходите им не са достатъчни и намират някаква друга работа. И ако ти не можеш тези часове извънреден труд да ги положиш при работодателството, при когото си, само защото ще се наруши това изискване на Кодекса на труда, а трябва примерно да ходиш в другата част на града, да загубиш още един час и да работиш при друг работодател, тогава се губи и този елемент, че едва ли не ти ще имаш повече време за личен живот, за отмора и така нататък. Същото нещо важи и за 4-дневната работна седмица. Да, нещо, за което, между другото, вие, господин Първанов, споменахте, че сега в условията на home office нещата се променят. И понеже има редица изследвания, които всички ние в това студио сме виждали, които казват, че в условията на home office практически се работи малко повече като часове, това пък може ли да компенсира 4 по-дълги дни home office срещу 5, който да е почивен? Аз не съм почитател на това да се мине към 4-дневна седмица и да се работи 35-40 часа. Смятам, че това ще доведе до много негативни ефекти и не е това смисъла. Имайте предвид, че ние говорим и като за в бъдеще, обаче и в момента поне 4 държави в Европа, това са Германия, Холандия, Норвегия и Дания, имат работни седмици от порядъка на 28 часа плюс-минус, но не 4-дневна седмица, т.е. всеки ден се работи по по-малко часове от това, което е случая при нас. При home office е различна практиката. Вече усилено се говори за регламентирането и в България и в Европейския съюз. И една от идеите след фиксираното работно време е съответния служител да не бъде достъпен, да не ползва, да не продължава да работи, тъй като има размиване между личното време и пространство и между работното. Мислите ли, че ако повече фирми започнат да предлагат 4-дневна работна седмица, но срещу някакви минуси, дали ще е в заплата или по някакъв друг начин, те ще са по-желани, отколкото конвенционалния метод на работно време? Поне моето мнение е, че твърде рано да се каже.
А между другото, що се отнася до home office-а, тъй наречения home office или работата от разстояние, и към момента има уредба в Кодекса на труда и там е установено, че важат правилата, които са и за нормалната работа. Тоест, по никакъв начин не сме длъжни да работим повече време или пък да са нарушени условията ни на труд. Тоест, имаме една уредба в Кодекса на труда, която важи и за тези случаи. Аз смятам, че еднозначно ще бъдат по-атрактивни такива работодатели, както са по-атрактивни работодатели, които дават възможност за работа дистанционно. Но вие знаете от предни интервюта моето мнение, то е по-скоро в посока хибриден начин на работа. В никакъв случай не мисля, че работата само от къщи, освен за някакви определени позиции и професии, дългосрочно води до добра мотивация и резултати. Благодаря ви за участието. Как ще се развият нещата, зависи и от хората в Народното събрание, които гледат тези текстове, ако изобщо такива промени стигнат до тяхното внимание. Ние ще продължим веднага след рекламите. Рекордни горещини и проливни дъждове с градушки. Какви са причините за климатичните крайности?